Здравейте с въпросите от нашата електронна поща, скъпи приятели. Отново се връщаме назад в историята с въпрос на Мердин Младенов, който ни връща към участието на Найджел Менсъл с Уилямс в края на 94-та година. Но каква беше причината след това той да бъде освободен от отбора? Какво се случи с опитите му да работи с Макларен? Защо изобщо смени Дейвид Култард в хода на 1994-та година? Значи, участието на Найджел Менсъл през 1994 година дойде като пряко следствие на събитията през тази година, на смъртта на Айртон на 1 май на Имола и на изключително тежката ситуация, в която изпадна отбора на Уилямс след тази смърт. Защото в крайна сметка те имаха Деймън Хил, на когото разчитаха най-вече като развоен пилот в предходните години, който беше бърз, но който нямаше нито самоувереността, нито опита, нито голяма част от качествата, които му бяха необходими, за да се бори наистина за световната титла. Той самия не беше влезнал в този сезон като пилот, който изобщо би могъл да участва в нещо такова, се оказа именно в тази роля. Дейвид Култард, когато Франк взе за заместник на Айртон в част от състезанията, беше още по-млад, още по-малко опитен и в крайна сметка Франк Уилямс реши да се върне към Найджел, когато Скотто не се бяха разделили особено добре след спечелването на титлата от Найджел през 92-та година. Найджел през 93-та година отиде в Нюман Хаас, стана шампион в Индикар, беше една от големите звезди в спорта и в крайна сметка Франк предпочете да го използва в част от състезанията. Мисля, че Франция беше първата надпревара, в която Найджел се върна, заради опита му поне да спечели конструкторската титла срещу Бенетон на Михаел Шумахер. И разчиташе много най-вече на опита му. Найджел спечели в Австралия последното състезание, тогава, когато пък стана инцидента между Хил и между Михаел Шумахер. Но пак се връщам към това. Отношенията между тях вече бяха доста изхъбени, защото Франк не бе подписал вече за ангажирането на Ален Прост през 93-та година. Това не беше станало единствено и само по негово желание, заради връзката и с Рено, която имаше. Найджел беше много обиден от цялата история, от това, че в крайна сметка дори не беше предложено някакво увеличение на заплатата и така нататък. Много, много детайли има в цялата история. След това с крайна сметка нито Найджел, нито Франк предпочетоха да продължат работата си през следващата година. Още повече, че Менсъл спечели в Австралия, но имаше някои състезания, в които беше много далеч от формата си през 92-та година. Никой няма да забравя един плакат, на който пишеше: Найджел, ние те обичаме, но ти дай ключовете на Дейвид. Защото Култап пък показваше някакви невероятни качества, изключителен талант. Беше много млад, много по-амбициозен в онзи период. Аз никой няма да забравя, че точно тогава се запознах с него на един тест на Силвърстон, на който ни го представиха от Уилямс, и той изглеждаше много перспективен, много, много силен пилот. Така че в крайна сметка за следващата година предпочетоха в Уилямс Дейвид и Хил да бъдат пилотската двойка, а пък Найджел отиде при Рон Денис, където да започнат един нов проект, но Менсъл вече беше и на години в съвсем различна кондиция. Рон Денис е съвсем различен ръководител. Стигна се до това, че кокпита примерно беше направен толкова тесен, че Менсъл не можеше да влезе в него. Използването на това допълнително крило, примерно над кутията за въздух, не се оказа ефективно и там също в крайна сметка не се получиха достатъчно добре нещата между Рон Денис и Менсъл, и полека-лека и този проект в крайна сметка не се осъществи и по този начин приключи реално кариерата на Менсъл в Формула 1, един от най-обичаните британски пилоти, изобщо най-вече заради отдадеността на спорта, която демонстрираше. Та, в общи линии това са така най-важните, може би, елементи в тази история, към която ни върна Мердин Младенов. Благодаря му за въпроса и ще бъдем отново заедно скоро.